И така, здравейте. Аз съм... Вой, забравих си името. XXP Пигот и това е Агар Рио с... Мануел, да. Забравях му името и аз. И в момента сме в един сървър и ми лагва като за световно. Чудесно. Горен или... Десния долен ъгъл. Мале, то лагва като за световно, човек. Аз... Направо не мога да играя някакво такова насичащо. Ега, ти лага. Някакво такова се едно се движи като някоя дядка. Как се казваш? Какво? Аз храбре нищо. Добре, аз ще намеря. Добре, аз ще намеря с пътлон към оня долния ъгъл. Долен десен ъгъл пътлон. И не се отчуждате защо снимам с бандикам, просто в рап се... Не може да снима смисъл клиповете в това. Иска да се снима само CS и някакви други там игри. Аре, бе! Ега ти лага, брат. Къде си? Аз съм в долния десен ъгъл. Ти как се казва? Това ли си ти? Давай, идвай. Че не мога с такова от тебе, човек. Софтик ще ме изяде. Да, много. Мале, някакви ме изяраха, човек. Моля с хейт на клипът, че съм нуб на тази игра, въпреки че пише agario.pro. Това е лъжа. Аз не съм Agario Pro. Аз съм нуб Agario Pro. И да. Мале! Да. Ще остави неговия канал в описанието. Супер... Не мога да прочита. Супер емир. Скоро мисля да има и омегле. Не знам. Да видим какви... Просто ти... Къде си? Къде си? Къде? Добре, аз стявам. Мота видна. С коя програма да снимат клиповете тя, човек? Че аз съм точно в горния десен ъгъл, човек. Да, виднима. Ой, изяго. Давай, фит. Той сега ще го изям. Човек, изяж го. Мале, внимавай. Мале, човек, изяраха ма. Какво? Изяраха ли дай тебе? Добре, къде си? Да знаете, това е най-следващата игра. Хора с големи нерви не се позволя да играят, защото ще крещат. И то много. Да. Защото ще крещичи. Какъв той е. Помежду другото, той и аз бяхме на първо и на второ място преди малко и тъпия ми компютър се ресна и да. И просто саднахме и двамата. Измарах един. Защо? Какво ти пише? Не, той пише някакво като
място и някой пише, примерно, името му е, примерно, Джей или нещо такова. Той му завиждаме. Той къде е? Не знам, тук при мен е, ама изчезва. Сетих се, какво искаш да ми кажеш. Сетих се. Да си кръстиш името и да хейтваш някой. Да ме той му завижда. Ти колко беше голям, като беше 30 000 там? Да, той бил 30 000, нали? 32 000. Да, и е бил огромен просто. Просто толкова бавно се е движил, че че просто тия топки, дет ги вижда тук, са му били като някакви манинки. И това в момента, което му гони, бил най-малката топка от всичките. За него по-добре. А ти си бил 500 000. Аз съм 700 в момента. И гати. Ти къде си? Най-малко. Някъде по средата на брат някакви големи на главата. Аз в момента съм 400, защото исках да изям един, обаче не съм получил. Обаче после един друг ми продаде и съм 400. Човек, мисля, че те видях. Къде? Че как стана помежду другото толкова голям? Аз ядох другите. Не бе, смисъл на предишната ни игра там, помниш, когато ми лагна. Ти как стана толкова голям? Когато е дома в той един ми се идваше, аз бях даже тук, той беше даже тук, идваше, и той ме се идва, ако на по-голямо, съответно аз го сядах и И така, хора, това ще е крат на клипа. Кажи бай-бай на YouTube.